До днес един от най-значимите празници за джумалии винаги е бил именно денят на освобождението на Търговище, състояло се на 29 януари 1878 година. Сега обаче се търси подходяща дата, която да проистича от съвремие, традиция, да е обвързана с исторически или други паметни събития, с природни забележителности и ресурси, за да може празникът да има качества, които да го превърнат в запазена марка на града, която да го представя на национално и международно ниво. Обем на разработката. Основен текст до 5 печатни страници, приложения до 1 страница. Оценяване. Професионално жури ще оцени предложенията на 2 етапа. Обсъждане на писмените разработки и последващо събеседване с авторите. Оценките ще бъдат за оригиналност, иновативност, атрактивност, приложимост към специфичните условия в общината. Празникът трябва да отговаря на нагласите на местната общност, като се превърне в спектакъл на емоции и визия, да е достъпен без ограничения за организатори, участници и публика. Разработката, скоби концепцията, следва да включва обща идейна разработка с основно послание и обща визия, които не повтарят досегашните формати на масови празници в Търговище. Предложение за дата и аргументи за това. Датата не повтаря официални политически и религиозни празници. Детайли са съпътстващи теми и послания. Конкретни планове за отделни дейности. Логистика на събития. Примерен бюджет и възможност за финансиране. Възможност за партньорство на различни нива. Възможност за участие на доброволци в организацията на празника. Възможност за мобилизиране на организатори и публика за повишаване енергията на търговищенци за участие в общи инициативи. Трансформиране на веригата. Община, организатор, публика в мрежа. Организатор, съмишленици, съдомакин, публика. Творците, разработващи идейните планове, трябва да посочат възможности за ползотворно сътрудничество между община, неправителствен сектор, държавни структури, бизнес, отделни граждани, места за провеждане на събития, възможности за визуална или светлинна интерпретация, включване на нови дигитални медии, изкуства и видове комуникация. Класираната на първо място разработка и части от други положително оценени проекти в удачна комбинация ще бъдат интегрирани в първия празник през 2013 година.